Една история, която, вярвате или не, изправя на съд самата красота. Разбира се, става дума за разказа Албена на Йордан Йовков. Ето, точно този цитат, тази една единствена реплика от разказа всъщност улавя целия парадокс, който ще разнищим днес. Как е възможно красотата да се окаже по-силна от греха? Добре, нека започнем от там, че историята ни хвърля не в самото престъпление, а директно в неговите последствия. Намираме се в едно малко село, и то не в кое да е време, а по време на Страстната седмица. Фактите на пръв поглед изглеждат прости, но ситуацията е всичко друго, но не и проста. И това е така най-вече заради огромния, направо шокиращ контраст между жертвата и обвинявамата. И тук става наистина интересно, защото това противопоставяне всъщност разкрива неравностойният брак, който е в сърцето на цялата трагедия. Имаме съюз между от една страна красотата, а от друга грубостта. Точно тази пропаст между двамата подготвя сцената за всичко, което предстои. И така, селяните се събират, готови са да съдят, настроението е нажежено, но всичко се променя в мига, в който се появява тя, Албена. Нейното присъствие е като магия, която буквално обезоръжава гневната тълпа. Желанието им за наказание просто се изпарява и се превръща във вълна от съчувствие, дори страхопочитание. Така че ключовият момент тук е, че за миг нейната красота надхвърля вината й. Цялата общност се обединява не срещу нея, а в желанието си да я защити от закона. Обаче, точно когато тълпата е взела решение да я спаси, едно драматично признание идва и разбива този крехък мир на парчета. И ето го обратът. Това разкритие действа като проглеждане за всички. В един миг цялата им гледна точка се преобръща на 180 градуса. И това е брилянтно. Вижте как се променя тълпата, как сърцето й се мята от една крайност в друга. Първо осъждане, после омагьосване от красотата й, следва прошка и накрая, след признанието на Нягол, идва чистата омраза. Това е просто невероятна илюстрация на тази променливост. Нека видим как се развива това, защото тази история е много повече от криминална хроника. Тя се превръща в един вид изследване на случай, в който се сблъскват фундаментални ценности. И Йовков умишлено представя Албена като грешна, не просто като виновна. И това веднага предизвиква конфликт между студената буква на човешкия закон, който иска наказание, и божествения закон, който допуска прошка. Тук се подчертава и двойствената природа на красотата. Когато Албена е сама, тя е като икона, която вдъхва страхопочитание и обединява. Но когато застава до любовника си, тя се превръща в обект на желание за мъжете и в съперница за жените. И това разделя всички. И за разлика от една традиционална трагедия, Албена не ни дава ясен финал или някакво пречистване. Точно обратното. Йовков съвсем съзнателно оставя конфликта неразрешен. Той не ни дава отговор, а ни предизвиква сами да се борим с сложността на преценката. Финалът е отворен. И така оставаме с този наистина дълбок въпрос, който е в самото сърце на Албена. В един свят, където истините се менят постоянно, кой всъщност има правото да съди? Това е въпрос за морал, за красота, за самата същност на правосъдието. И той е също толкова силен и актуален днес, колкото е бил и през далечната 1927 година.